Здравейте! Ще ви представя дневен технически преглед на основните валутни двойки и метали. Започвам с евро-долар. Тук корекцията в посока нагоре продължава. Таргетът от вчера беше постигнат. Текущо котировките се движат в възходящ тренд. Като на малките графики виждаме, че съпротива оказва нивото по Фибоначи 38,2, което представлява корекция на движението от април месец до юли месец тази година. Докато цената се движи в възходящия ценови канал, който също представлява корекцията, шансовете ще са на страната на биковете към съпротивата 1.2640, а пък в средносрочен план очаквам корекцията да се ограничи под 50% Фибоначи и котировките отново да продължат средносрочния нисходящ тренд. Ако все пак обаче тази съпротива не издържи, тогава ще преразгледам средносрочния сценарий, като вече ще има индикации за приключване на този нисходящ тренд. Но докато котировките са под 1.27, в средносрочен план очакванията ми продължават да бъдат за нисходящ тренд. При паунд долара видяхме пробив онзи ден в вторник. Цената продължи да гравитира около 1.5770, като вчера се формира импулсивно възходящо движение. Беше преодоляна съпротивата 1.5850 и текущо трендът тук изглежда възходящ с следващ таргет 1.6050. В посока надолу подкрепа ще оказва нивото 1.5850, също така и текущият възходящ тренд. Ако той бъде пробит, евентуална корекция вероятно ще се ограничи до 1.5770. Като цяло в по-дългосрочен план на момента прием, че се развива корекция на този нисходящ импулс, която би трябвало да се ограничи до 61.8, което е текущо ниво, или ако възходящ импулс е по-силен, да не преминава 76.4 корекция. Ако все пак котировките минат над 76.4 по Фибоначи, ще преразглеждам и тук средносрочния сценарий. При иената наблюдахме много интересен обрат вчера. Да се върнем малко по-наголемите графики. Имахме индикации за обръщане на този нисходящ тренд, които все още са на лице. Имахме пробив на тази текуща триъгълна формация. Сигналът тук беше много хубав. Последва ретест. Таргетите бяха достигнати. 79.17 и 79.65. След което започна корекция с пробива на този тренд. Тук може да се очаква нисходящо движение, но не и с такъв интензитет и големина. Предполагам много стопове са били ударени тук за трейдери, които вземат по-дългосрочни дълги позиции, включително и на мене ми удариха котировките стопове. Имахме тест на преодоляния нисходящ тренд. В момента котировките са над него. Все още сценария за средносрочен възходящ тренд не е отпаднал, но с това силно движение надолу шансовете малко намаляха. Текущо цената гравитира на около 78.58. Ако се оформи възходящо движение,
таргет за него би било 78,80. Нивото в посока надолу 78,27. При австралийския долар котировките достигнаха съпротивата 1,0577. Последва корекция, която направи опит за изход от тренда. След това тества тренда още веднъж излезе от него и в момента за втори път го тества. Текущо котировките са под тренда, но докато не видя пробив тук при 1.0410, ще избягвам да я търгувам тази двойка, а в посока надолу ще изчакам пробив над последния връх при 1.060. В средносрочен план, ако тази тренд линия бъде преодоляна, ще се отвори пътя за таргета в порядъка на съотношение 1:1 между двете валути. Дори цената може да тества и долната граница на този рейндж. При металите имаме горе-долу аналогично развитие. През седмицата имахме много добри сигнали за дълги позиции, пробива на тази съпротива. Общо взето като по учебник сигнал, нямахме връщане, което да обира стопове. Таргета беше моментално достигнат, след което имахме консолидация около това ниво. И вчера цената продължи да се движи нагоре, като непосредствена цел е 1671,40. Нивото на съпротива, както и тази граница на средносрочната консолидация. При изход на цената над нея ще имаме индикации за продължение на дългосрочни възходящ тренд. Ако цената все пак не успее да излезе от този рейндж, вероятно ще имаме още един тест на долната, този път част на граница на рейнджа, която е в порядъка на 1530. На по-малките графики в момента се намираме във възходящ тренд и приближаваме таргета 1671, като предполагам там ще има някакво забавяне на цената. И докато не видя пробив над това ниво или вършене обратно към вътрешността на рейнджа, ще избягвам сделки тук. Същото е ситуацията при среброто. С един ден по-рано там се появи сигнал в понеделник. Виждате пробива на горната граница на консолидацията при среброто. Тук пък нямахме никакъв ретест, цените директно отлетяха направо нагоре. Веднага беше достигнат таргета 29.17, също и следващия 29.92. И текущо цената се намира в областта на тази тренд линия, т.е. по-точно граница на рейнджа, която ако бъде трайно преодоляна, тогава ще имаме и тук индикации за продължение на средносрочния и дори дългосрочен възходящ тренд. Това е за днес от мен. Благодаря за вниманието и пожелавам ви успех с трейдинга.